Още в началото на церемонията по връчването на последния трети мандат, президентът Румен Радев поднесе голям букет червени рози на лидера на БСП Корнелия Нинова, която днес има рожден ден. Тя от своя страна отвърна на жеста, като подаде кутия бомбони, с която да се почерпят. След неуспеха на първия и втори мандат за съставяне на правителство и в изпълнение на разпоредбите на Конституцията, ви възлагам да посочите кандидат за министър-председател. Спрях се на вашата политическа формация в търсене на най-голям шанс за съставяне на работещо редовно правителство с ясна политическа отговорност. В времена на силно политическо противопоставяне, БСП не само успя да съхрани диалога с всички парламентарно представени политически партии, но и показа, че може да прави компромиси и да постига съгласие, да влиза в коалиция и да управлява заедно със свои идеологически опоненти, да взаимодейства еднакво добре, както с новите, така и с старите политически формации в българския парламент. Надявам се, че стремежът на БСП към силна социална политика и укрепване на българският парламентаризъм ще бъде още един мотив за съставяне на редовно правителство. Желая ви успех! Нинова благодари за доверието и заяви, че от БСП разбират тежестта на ситуацията, отговорността, която им се възлага. За това ще направят всичко, което зависи от тях, за да има редовно правителство. Но най-важното е сега да имаме план. И искам да ви кажа как ще протекат нещата от тук нататък до някъде, защото след това зависи от разговорите с другите партии. Четири стъпки поне предвиждаме до тук. Първо, днес ще решим кога свикваме Националния съвет, тази седмица ще. На Националния съвет искаме мандат. Второто е да разговаряме с кои партии да преговаряме в парламента. Личното ми мнение и на бюрото, с което сега ще се видим, и ще искаме да ни дадат мандат да преговаряме с всички. Следващата стъпка на БСП ще бъде да поканят на лидерска среща председателите на останалите партии в парламента, за да стане ясно има ли някакъв шанс за съставяне на кабинет. Ако се постигне съгласие за съставяне на правителство, ще се работи по конкретни задачи.